в подкрепа на правителството. Давам думата на Николина Чакърова, която иска да се изкаже. Здравейте! Искам да поздравя всички, които присъстват на този митинг в подкрепа на правителството на господин Орешарски от името на Фейсбуката контрапротест в подкрепа на правителството на Орешарски. Ние всеки ден пишем и подкрепяме това правителство. Защо? Защото всеки един трябва да има шанс. Какво се получава? Всеки ден, от сутрин до вечер, през Министерски съвет, през Народно събрание, се вика оставка, оставка, оставка. Аз казвам подкрепа, подкрепа, подкрепа и моля да изтикате защо. Защо казваме всички ние подкрепа? Защото това правителство беше законно избрано. Който искаше, отиде и гласува. Какво се получава в момента? По Министерски съвет, пред Народно събрание, не се спазва нито един закон. Закона за митингите, партиите и събранията е нарушен. Питам госпожа Фандъкова, госпожо Фандъкова, защо не спазвате закона за митингите? Защо позволявате всичко това да се случва в София? Аз нямам нищо против, но митинг не значи цирк, не значи всеки Божий ден ти да ходиш да играеш, остана да ходят да вземат от Белица и мечките, които ги откарахме, за да могат и тях да ги включат. Защо? Питам, кой подстрекава нашия народ един срещу друг? Кой? Кой? Отговорете вие! В чий интерес е всичко това? И ще завърша с думите. Патриоте, душа дава за наука за свобода, но не своята душа, братя, а душата на народа. И всеки му добро струва. Само знайте за перата. Като човек, що да прави? Продава си и душата. И някои се я продадоха. Тук, на този площад, са се събрали така, както ни наричат неинтелигентните хора. Но аз не съм съгласна. Аз съм българка и искам да живея и децата ми да живеят мирно. Да има работа това, което искат и другите, но не знаят как, а искат да блъснат едно правителство, което се опитва с неимоверни усилия да направи нещо. Да, прави грешки. Но аз питам, Бойко Борисов не правиш ли грешки? Защо осъдиха България? Питам, когато обича къра, кой? Кого осъдиха? И колко много са неговите грешки? Но тогава ние мълчахме, а сега всички са навън. Не може така. Да живее България, подкрепяме правителството. Давам думата на Ива Денева. Ива, заповядай. Ива, заповядай на трибуната. Ами аз мисля, че след като е избрано това правителство от специалисти и културни, грамотни хора, работещи за България, то трябва да му се даде шанс да работи. Това, че са направени някакви грешки, под политически натиски, са спорни,
Всяко правителство прави грешки. Това са специалисти, грамотни хора, в сферите си трябва да им се даде шанс да работят. Плюс това България няма, не че ги няма, но България няма смисъл да се правят нови избори. Кой ще дойде на власт? Нали? Така. Това по-културни хора, нали, от това аз не виждам. Това е което мога да кажа. Подходящи, възпитани специалисти. Аз съм си дала гласа, млад човек съм, гласувала съм и искам те да работят. Нали, да се правят излишни разходи за нови избори, нови финанси, нова организация, това е много сложно мероприятие. Народа не е... народа трябва да му се счита гласа за глас. Точно така. Не може да се изважда този народ да гласува през 2-3 месеца, през 2-3 месеца, през 2-3 месеца. Давам думата на Цвета Радулова. Благодаря. Не ми е приятно телевизиите да ни броят колко сме, малко сме, за колко време сме тук. Това правителство дойде за да защити жизнените интереси на българите. Тук сме хора, които сме дошли за нашите жизнени права, за нашите малки пенсии, за това да можем да си платим ток. Тук има възрастни хора, които са доказали какво са пред тази държава. Дали са труда си и живота си. И затова не ми е приятно да ме сравняват с реститути, лумпени, проститути и всякакви други, колко много били, колко силни били, колко крещяли, после футбол играли. Дами и господа, това е перверзия. И много моля телевизиите, бъдете добри, обичайте хората, имайте срам пред вашите родители, пред всички нас, защото и вас ви чака същото. Благодаря ви за вниманието.